Топлофикация Варна отбелязва 25 години от създаването си. С приватизирането на дружеството през 2007 настъпва нова ера в развитието му. Той е придобит от най-голямата компания за енергийни услуги в Европа Далки Интернационал, която управлява над 700 топлофикационни системи по света. За 4 години Далки доказа, че е лидер в областта си, като наложи нови стандарти и подобри многократно качеството на предоставената услуга във Варна. Най-големият успех това е най-високата ефективност и добра събираемост и може би името на Далкия Варна, Топлофикация Варна винаги е било синоним на нещо ново, модерно и проспериращо. Дружеството се стреми не само да доставя качествена и ефективна услуга, но тя да е добра на приемлива цена. За подобряването на енергийната ефективност са инвестирани 16 милиона лева. Предстои реализацията на амбициозния проект Кайсиева градина, който цели пълна реновация на жилищата в квартала с ползване на средства от европейските фондове. 18 юни е обявено Далкия Варна за ден на отворените врати за всички клиенти.